Здравейте, приятели на автомобилния спорт! Отново сме заедно с вашите въпроси и сега ще коментирам темата, която повдига Пеньо Стайков, който пита как се определят участниците в пресконференциите в четвъртък и в петък. Значи всички участници в Формула 1 в настоящия формат имат задължението по силата на своите договори с ФОМ и с ФИА да участват в задължителните пресконференции, които се провеждат в четвъртък с участието на част от пилотите, шестима от тях, и в петък, където пък участват ръководители на отбора. Подбора е приблизително следния. Задължително пилот или пилоти от страната домакин трябва да вземат участие в тази пресконференция. Следващия важен показател е, че състезател, който има някаква ключова изява през периода на двете състезания, също участва в тази пресконференция. И балансът се търси, като приблизително всички трябва да участват в около 3-4 пресконференции минимум през годината. Става дума за пилотите. При инженерите и те знаят много добре, че ще бъдат извикани в един определен момент от сезона да участват в тези пресконференции. Всички са дали своето съгласие, така че подбора на пилотите се прави от ФИА. И интереса в развитието на шампионата в голяма степен определя и присъствието на тези хора. Като пак казвам, към примерно болещите се за световната титла, които могат в крайна сметка да се появят в много голяма част от пресконференциите, но интересът към тях логично е най-голям. И примерно преди финала тяхното участие е задължително. Примерно пилот, който е участвал доста по-малко през годината, също получава покана, да речем, за последната пресконференция, но няма някакъв строго предварително изграден график. При инженерите и шефовете на отбори нещата стоят по близък начин, като все пак има една приблизително следвана в началото на годината програма за участието на примерно една и съща пресконференция на шефове на отбори, след това на хора, които се занимават с задвижващите системи, след това на хора, които са участвали в заседанието на последната работна група и така нататък, и така нататък. Така че пак има някаква последователност, но и при определени събития се канят и представители на отборите, които са свързани с тези събития. Така че пак внимателно се следи и се подрежда участието на хората в тези пресконференции. Матео Бончани, човека, който отговаря за връзките с медиите, за комуникациите на ФИА в Формула 1 в момента, е човека, който в най-голяма степен пряко отговаря за осигуряването на всички тези лица на пресконференциите, които се провеждат в четвъртък и в петък. Така че, пак казвам, общо взето никой не оставя нито за миг извън обекта на прожекторите на внимание, но някои получават повече изяви просто заради развитието на конкретни ситуации на шампионата в Формула 1. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.